Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Днес ще се опитаме да бъдем по-кратки с моя събеседник, тъй като, но съдържателни, разбира се, тъй като той има ангажимент лично, професионално, конференция, на която присъства, и срещи, които са свързани с това, разбира се. С Атанас Чобанов от сайта Bird.bg ще поговорим за това дали съдебната реформа не се изпари като сутрин, утрин на руса. Дали не излезе през комина като пушек от коледна камина, примерно. Опитам се да се израза поетично. А съвсем просто казано, дали в суетата и суматохата около разпределението на порционите във властта, наистина съдебната реформа не мина този път, може би, за последно, на заден план. Доколко изобщо можем да говорим за съдебна реформа или, както добре, така, познат, както е добре познат българския израз, забрави. Забравете за съдебна реформа. Разговора ми с Атанас Чобанов започва сега, с благодарност, разбира се, от негова страна, че изчака. Преди това, разбира се, благодаря ви за подкрепата на Контракоментар, тъй като чрез вашата подкрепа вие правите възможно най-главната цел на този проект да се реализира, а именно качествено съдържание, което стига до вас директно от хората, които има какво да кажат. Супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис, и всеки един от начините, които съм избрил в описанието към този и всеки друг епизод на Контракоментар. Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център G8. Това е техния уебсайт. Намират се на улица Гладстон номер 8 в София. GACinema.com е сайта им, разгледайте го. Изберете си някой филм и заповядайте в уютните киносалони на културния център. И Контракоментар може да бъде гледан в програмата на ВНТ, телевизията ВНТ, с национално покритие, над 100 оператор, както и в мрежите на Netera и Elemental TV за българите по цял свят, но нашата естествена среда, там където ще останем с вас, е YouTube. Ето го и моя събеседник тази вечер, Атанас Чобанов. Здравей, добра вечер! Здравей, Асене, добра вечер и на твоите зрители. Благодаря ти наистина, че въпреки натоварения ти график напоследък, намери време за този разговор. Ще се постарая да бъдем максимално кратки и съдържателни, така че да продължиш, нали, с твоите професионални срещи, което е напълно разбираемо на форум, на събитие, на което общуваш с колеги. Аз наистина избрах за заглавие съдебна реформа, забравете. Нали, знаеш го български израз, забрави. Какво става, седи, какво си е, бе, забрави. Тоест, пиши го бегал, друг също красноречив израз. Така ли стоят нещата в момента наистина, гледайки събитията от Франция към България, събитията около властта, суетата около властта, подялбата на властта? Така стоят и борба с корупцията, забравете. И борба с корупцията. Да, защото те върват ръка за ръка. Всъщност, покрай големия напън да бъде променена конституцията, според мен, без да съм специалист, конституционалист, излишен, оттече в канала обещанието за реформи в КПКОМПИ, за това да се назначат вече най-сетне хората, които ще борят корупцията там. А както виждаме, перспективите за това да се гласуват за промените в закона за съдебната власт намаляват от ден на ден, ако изобщо има правителство и парламент, нали, който да работи. Той парламент ще има, но не виждам в момента съгласие да се движат тези две неща. Съдебната реформа и борбата с корупцията. И това се вижда и от комисията, която създадоха за разследване на казуса Нотариуса, която вече трета седмица не може да си намери събеседник. Не, довърши. С комисията, която не може да намери събеседник по темата с Нотариуса, довърши наистина. Канят този, той не отива. Несериозна работа. Има толкова много хора, които искат да говорят пред комисията, включително и наши герои от наши разследвания, но не ги канат. Защо не ги канат? Може би защото са неудобни, нали, ще кажат неща, които не е добре да се чуват. Безобразно е това нещо, разбира се, и всъщност комисията се оказва на пунтамара,
както е популярния израз. И това, за това нещо адвокат Тикимджиев предупреди още в началото на скандала с нотариуса, че тази комисия в този си вид е безмислена. Има смисъл да се гласува извънредна комисия с извънредни разследващи правомощия. Това можеше да го направи парламента, но за съжаление Тикимджиев не го слушат много-много, тъй като дава конкретни, ясни, правилни стъпки към промяна, но такава не се цели. Цели се оставане на власт на всяка цена от всички партии в сглобката. В края, като завършваме, ми се иска да кажеш, доколкото си проследил, тъй като наистина нещата се случват в момента, докато разговаряме с теб, някаква реакция информационна във Франция от събитията в Москва. Наистина е впечатляващо това, че службите са предупредили, но мерки за сигурност очевидно не са взети. Сега в. Не, ако искаш да го оставим в края наистина това. Не, нека да го кажем Добре, сега. да, разбира се. Онзи ден имаше убити хора от руските ракети в Киев. Не им отделихме толкова време. Нормално е в една терористична държава да стават терористични актове. Да, разбирам напълно това, което казваш. Факт е, за съжаление. Естествено, нали, тъга за невинните жертви, Не, но в не, не. крайна сметка Абсолютно си прав. Аз се такива. затрудних. Замислих се за това, че наистина войната на Русия в Украина за нас се превърна в рутина. Банализира се, Банализира се, точно. да. Но сега ще има анализи, вой до небесата. Ето, виждате ли, не знам си какви там терористи, ислямисти, тепърва ще ги разбираме какви са. Но всъщност в едно общество, в което нали, циркулират по улиците стотици хиляди, десетки хиляди главорези, които са пуснати от затворите, какво можем да очакваме? Естествено, насилие. Новина, да, прав си, новина от вчера е две колонии, забравих къде, някъде далеч на изток, наистина забравих локацията, са закрити, защото в тях няма хора. Затворени са две изправителни колонии, два Еми, лагера, защото, има да. материал, където всякакви екстремисти да бъдат рекрутирани за какви ли не терористични каузи, ако естествено това не е организирано от самите руски терористични служби, за да с някаква По примера на цел. Нордост, както казах в началото, да. Та тези две колонии са закрити, защото в тях няма хора, тъй като всичките до един са рекрутирани и са на Ами да фронта се в върнем, Украина. мисля, че коментарът ми беше кратък и съдържателен, да се Да. върнем към Така е, да, прав си наистина. съдебната Благодаря ти за това реформа, защото допълнение. всъщност правовата държава позволява, нали, все пак да живеем в относително спокойствие, ако, нали, и ако има работещи служби, да ни пазят от такива атентати. Уви, дори в работещи демокрации, както в Франция, в Батаклан, Испания. Испания, в щатите пък стрелят на месо едва ли на всеки месец в училищата. Въобще не успяваме да се предпазим, но все пак е по-спокойно да се живее в демократично общество. Отклонихме се на момента, в който обсъждахме комисията. Тук има два въпроса наистина. Съдия Цариградска каза, мафията не се бори с публично изслушване. От една страна, от друга страна, въпрос, който не получи отговор е защо комисията не се занимава за връзки на политици. По казуса, и вие работите също по него, освен други ваши колеги, по казуса с така наречения нотариус Ами, Мартин за да не ги Божанов. намери. Защото още казуса с нотариуса е интимно свързан с казуса 8-те джуджета. И това са две групировки, ние сме Да. писали това, които са всъщност работили заедно, докато в един момент се скарват по някаква причина. Но доказателство за това, например, е, че Любена Петрова, бившата жена на Петьо Еврото, Павлова вече, е купила апартамент от нотариуса, ние това го разкрихме, а пък BTV разкри, че тя самата е била пълномощник по сделката, т.е. продава си го е като пълномощник на фирмата на нотариус. Това е ясно, е, че те са били в особено близки отношения. Какво се случва в тази група, така че, нали, се прегрупират, нали, обособяват се тези от една страна джуджет, от друга страна нотариуса. Едните, нали, са сега виждаме това прегрупиране в прокуратурата, между другото, районна прокуратура
която е разследвала Петьо Еврото, беше разпредушинена от градска прокуратура, където са ходили при джуджетата. Прокурорите от градска прокуратура, които са ходили при джуджетата, атакуваха и разпредушиниха тези, които са ходили в СС клуб. Значи това са мафиотски, такива Борби, да. борби, за съжаление, на най-високо ниво, но забележи, нашите радетели за съдебна реформа, даже вече не искам да ги назовавам, но знаеш за кого стана дума, си мълчат хрисимо и не искатха оставката на главното джудже Борислав Сарафов. Я Този ли? сюжет ми се иска да го изясниш, защото Ами, наистина аз съм впечатлен. Аз съм. хютат си Да. и не му искат оставката. Поводи да му се иска оставката, един бол, както се казва, нали? Един куп поводи. Първо, нали, сделките, в които го засякохме там с разни имоти и така нататък, които уж ги разследва тази съдия Талева, специалния прокурор, ама всъщност нищо не разследва и го избелва, сочат, че той е обвързан с хора от ГЕРБ. Най-малкото, какво безпристрастно обвинение имаме, когато той е на страната, така да се каже, на една от партиите в парламента. Второ, ходил е при джуджет, петима свидетели го твърдят. Днес антикорупционния фонд Да. извади втори защитен свидетел, който казва, поне 10 пъти съм го виждал там да носи едни пликове в тайната С стаичка документи, на с Петьо документи. Еврото. Да. Петима свидетели, не, срещу неговата гола дума, че един път бил отишъл и така случайно и беше спретнал фотокапан и го фанал и го заснел. Което е, нали, ти само като видиш снимките как радушно се поздравяват с Еврото и ти става ясно, че това не е вярно. Освен това имаха къщи една до друга в Делта Хил, това го твърди Любена на времето, преди да обърне сакото. От БСП поискаха Сарафов да се отстрани. От тези, които искат съдебна реформа, не виждаме такова искане. От ГЕРБ пък съвсем забрави. И къде са политиците в тази сага? Ами, ако си спомняш, Илия Златанов, откъдето тръгнаха нещата, с асансьорния завод Завода, да. собственика, да, който е Там прибягнал към едно услугите. злато имаше конфискувано, Да, който после прибягва към продадено и така. услугите на Пепи Еврото в ресторант 8-те джуджета и той самия, нали, там често ходи, за да се отчита, защото трябва да си плаща, нали, и да организира превземането на, т.е. отнемането на бизнеса, нали, който му е отнет от сина му. Той казва, още в началото, че офертата на Пепи Еврото, на Петьо Еврото е била, ние тук, нали, сега ще арестуваме сина ти, ще го сготвим и така нататък. Ти обаче ще ни прехвърлиш едни имоти, едни пари и после Пеевски ще ти купи завода, защото Пеевски забележи. Ще ти купи завода, защото предстои да се наливат европейски пари в подмяната на асансьори. И това е много такъв доходоносен бизнес развит. Еми ето го политика. И това го казва Златанов, не го казвам аз. Значи това Еврото обещава на Златанов да му така, за да се пенсионира с златен парашут, осигурен от Пеевски, който ще му изкупи завода на добра цена. В тези показания от анонимен свидетел, то стана ясно. Според мен става дума за жена, която е работила вътре в самото заведение, тъй като казаха по телевизорите, съобщиха нееднократно, че че е била дълъг период от време е била там или нещо от рода, което на Това, практика. да, това е важно. Защо е важно? Защото другите свидетели са повече или по-малко така бих казал, сред бандитите. Докато тя няма. Тя е просто сервитьорка, Да, тя вероятно, или просто нещо подобно, не да. участва очевидно в тези разборки, както им казват в Русия. Нали? Тоест, това е един термин за уреждане на отношения между престъпници.
А пък другите, адвокат Велимир Атанасов, той е в групата на нотариуса. Любена Павлова, тя минава от едната група в другата. Доколкото разбираме, нали, от нея сама, от нейните изяви публични. Променила си показанията, писаха от колегите от Капитал. Не сме ги видяли още каква насока, но очевидно взема завоя към Сарафов, защото той е силният на деня. Третия свидетел, мисля, че самия нотариус е бил свидетел по това дело. Четвъртия, Митко Каратиста, шефа на Делта Гард, който е също, нали, в част от групата на Джуджетта. И всъщност, да, това свидетелство на тази дама е, може би, най-неутралното и най-смразяващото, защото. И Златанов свидетелства. Златанов пък е жертва. Нали, имаме и жертвите, и престъпниците, Съучастниците, да. съучастниците, да не кажа престъпници, защото не са Имаме и осъдени, нали? свидетели странични. Имаме и страничен свидетел. И срещу това какво имаме? Имаме една гола дума на Сарафов, че бил отишъл веднъж там и случайно и нямало никакви джуджета Но всъщност. А той така, понеже се познавал с еврото и не му се иска оставката. Не се иска политически, става просто политическа да, декларация точно, срещу точно него. това исках да попитам. Наемаш ли се да обвържеш в някаква логическа свързаност двете групи, SS Клуб и 8-те джуджета, съответно Пепи Еврото и Мартин Нотариуса, да ги обвържеш в някаква логическа връзка с политически лобита? Не, Защото... не мога да ги обвържа с политически лобита, защото мисля, че става въпрос за една и съща, има континуитет, така да се каже, между политическата шапка от ГЕРБ и ДПС към прокуратурата, като се започне от главата, нали, ти си го избра, надолу към най-важните прокуратури, а те са бяха. Беше специализираната прокуратура. След това стана градска прокуратура, но преди специализираната пак беше градска прокуратура. Съответно, креатурите, които бяха настанени като прокурори, ръководни, административни в тези структури, всичките са обвързани с кръга на еврото, с тези назначения по лоялност. На времето Бойко Атанасов говореше за шпиц команди. Не си спомняш? Следователя, на който му предложили да оглави една такава шпиц команда, от еврото му е предложено, който беше шеф в наследствения отдел в Софийска градска прокуратура, направен такъв от Цацаров. И всъщност има си до разрива, всъщност докато стана този разрив с Гешев, те си работеха много така смазано по различни ракетьорски каузи, такива случаи, като Златанов, като Денков и Бакалова, Ивайло Бакалова и Веселин Денков, като други бизнесмени, Рабаджиеви, арестувани, ракетирани. Не защото нали, има за какво, то може и да има за какво, но всъщност са задържани от една страна, за да им се отнемат пари, да им се иска откуп, и от друга страна, за да се симулира някаква борба с корупция, олигарси и така нататък. Не си спомниш как Гешев се бореше с олигарсите, нали? Арестува Баневи, скръшихме врата на олигархията. Бе, кои са Баневи? Изобщо схема за рекет и изнудване и, за съжаление, която може да се използва и политически, като се държат на трупчета някои преписки, а пък други се забързват, както го видяхме неведнъж с многобройните преписки, които умряха в прокуратурата безславно, и най-вече тези, които се отнасят към Делян Пеевски и Бойко Борисов. От друга страна, обаче, политическия сюжет, той не знам дали се развива успоредно, паралелно или свързано с сагата около джуджетата и нотариуса и неговия SS клуб. Защото, виж, ако припомним споровете около сегашния wannabe
министър-председател, госпожа Габриел, тя влезе в играта с заявката, какво беше казала, ако аз стана премиер, Гешев няма да бъде главен прокурор, нали, нещо от рода. Нали, ще поискам оставката на Гешев. Завъртя се машината светкавично, прокурорската колегия за няколко дена го отстраниха от поста. Точно така, но се замълча за неговия най-верното му куче по онова време, Сарафов. Изведнъж Сарафов стана негов опонент, завършвам и ти давам думата, стана негов опонент, а сега сякаш той не съществува. Политиците не говорят за Сарафов. Твоето обяснение на това? По-лошо. Атанас Славов, на когото се възлагаха големи надежди, нали, за да внесе почтедност в правосъдието, в правосъдието, каза, че той се държи прилично. Какво значи да се държи прилично? Едно от джучетата, нали, хора... Епа, ще я кажа нещо не съвсем добро, но да, слушам те. Значи, това предателство, което, нали, наблюдавахме, да бъдем, нали, умаяни да им гласуваме 2-3 пъти подред и накрая да се прегърнат с мутрите и с джуджетата, няма да бъде поставено на изборите, аз си мисля, като избирател. Това е моят политически анализ на ситуацията. А пък тези жестикулации с това как хубаво променихме Конституцията, първо никой не разбра защо, второ струваха пиене на мазно кафе с Пеевски. И трето, за да има реална промяна, трябва да се промени закон на съдебната власт. Както виждаме, там отпорът, че е жесток и няма да бъде променен. Докато имаше, нали, такива прости ходове, Бойко Рашков като много добър юрист ги предлагаше да се създаде разследващ полицай, такава, не, фигурата, която може да внася досъдебни, да образува досъдебни производства в прокуратурата, да не е в прокуратурата, защото там е центъра на злото и там всичко потъва, и да има такава възможност и в МВР, мисля, че предлагаше това. Е такива дребни, но такива разрязващи гордия възел ходове. Тези велики юристи биха тъпана как ще ли да променят едва ли не темелите на държавността, като променят Конституцията и в крайна сметка върнаха старото статукво чрез поправки в закони. Нали? Разделиха пленум, събраха пленум. Методичното ръководство, не знам какво стана, отпаднали, не отпаднали, в крайна сметка Сарафов продължава да си командори всичките прокурори и така ще се изпълнява функцията, може би още 2-3 години, а то това е целта, да мина давността, разбираш ли? Да се тупа топката, и това го чухме в записа на промяната. Ние сега ще трябва да избелим Борисов, това онова, нали, тук ала-бала. А пък на Борисов целта му е не само да бъде избран, ами и да отпадне възможността да бъде отново накиснат, защото прокуратурата може да се реактивира, ако се появат нови факти и обстоятелства, и това става с изтичане на давността. Значи, според мен се цели тупкане на топката, за да отпадне давността. И затова Сарафов им е важен. Нали? Сарафов няма да го махнат до последно. Ако оцелее тази конструкция, ще видим и по-позорни моменти, а пък ако не оцелее, ще видим едни лицемери, които още утре ще се развикат, дай да махаме Сарафов. Има и още нещо, което ми прави впечатление. Наистина се положи огромно усилие да не се обвържат двата сюжета. СС Клуб и Нотариуса, Еврото и неговите 8 джуджета. Обясняваше се, че Гешев самия, неговата роля също е важна в случая, в целия този разказ. Гешев казва нещо от рода, че това са някакви дребни, какво беше там, улични джубчи или нещо от рода, нали, сагата с нотариуса. Той се опита да я омаловажи с думи. Вербално да я... Нали, да... Нотариуса той не е толкова дребен, но сравнение с Еврото и с тази структура, която е изградена в Софийска градска прокуратура в момента, той е несравнимо по-маломощен, нека така да го кажа. Да. Тъй като това, което знаем за него е, че участва в измами, схеми, изнудвания и така нататък. Но
важните досиета, за които, ако си спомниш, Цацаров в Янева Гейт казваше опраспане. Искат да ме опраспат, нали, Янева. И другото за воалиране, т.е. двата подхода, не да се използва прокуратурата като политическа бухалка или съответно като пералня, изпиране на едни политици и халосване на други. Това нещо, според мен, нотариусът е нямал достъп до такава, до тази мощ, нали? А това е било привилегията на еврото. И в този смисъл той е дребен, да. Но като генериран доход, може би е по-едър даже от еврото. Не знам. Нали, не мога да го. Не знам колко му е бил годишния търнова, или как се казва там, оборот. Но така, съдейки по имотите му, поне е доста богат човек. Понеже го споменахме и Бойко Рашков и неговия прословут списък, генерал Атанасов намекна нещо за такъв списък. Не знам дали става дума за един и същи списък с магистрати. Вие имате публикация по тази тема или може би даже повече от една публикация и Значи, имате по темата? Да. списъкът на Рашков е, ние публикувахме всички имена. Първо съдиите преди няколко месеца, сега публикувахме и прокурорите. Защо? Защото в него има и една от бившите съпруги, на семейна начала е живял, Оля Антонова се казва, магистрат от следовател от Софийска следствена служба. И Само, за че нея не стана ясно, може би прекъсна, с кого тя е живяла. с 5 еврото, С 5 еврото, да. преди да се задуми с Любена. За нея в този списък пише, че има недекларирани сметки, но тя самата отрича и наистина в декларациите няма такова нещо, пък доказателства за такива недекларирани сметки не сме видяли, имаме само списък. Тоест нямаме разпечатка от банкова и така, нали, нещо, което да доказва това, което се твърди. Но списъкът е автентичен. Бойко Рашков не го обяви, защото се побоя да не му образуват дело за разгласяване на класифицирана информация. Въпреки, че се закамваше, казваше, ако не го обявят, аз ще го обявя, но и той на моменти, нали, скача по-високо от сянката си. Или как се казваше там. Нещо от труда, да. Да, вика хоп, ама няма скок. Така че ние скочихме, публикувахме го. До сега никой не ни е потърсил да ни повдигне обвинение за класифицирана информация или за следствена тайна. Научихме много интересни неща покрай този списък. Че той също е използван за принуда. Тоест някои хора са влезли в този списък, въпреки че са си декларирали надлежно всичко. Прощавай, ако съм пропуснал, докато си оказвал, този списък е изготвен от кого? Изготвяне по времето на Цацаров. Да. Изготвяне от, мисля, че изготвен от ДАНС и НАП. Магистрати с недекларирани доходи, които имат И връзка. с недекларирани сметки и имоти в чужбина. Но когато го прегледахме внимателно, някои от тях са си декларирали имотите в чужбина. Примерно, един съдия си купил някаква къщичка в Гърция, което е по силите на един човек, нали, с такива доходи. И го е декларирал. Но и влиза в списъка. Защо? Защото трябва да се кандидатира за. Тоест, освобождава се позиция в ръководството на някакъв съд или прокуратура и той е евентуален кандидат, но присъствието му в списъка го прави така лесен Уязвим. за отстрелване. Идва при него друг магистрат и казва: Виж сега, ти тук си в един списък. Сега ще почнат проверки от девето коляно, нали? По-добре не се кандидатирай. Така, приятелски съвет. Да. Има такива хора вътре, има такива, които не са декларирали реално, и има и такива, които не са в списъка, но пък и те имат сметки и имоти в чужбина, но са ги им спестили са им присъствието в списъка. Защо? Да. Защото те са тези, които изготвят списъци, да речем.
Нали, но е любопитен факт, че бившата на еврото е присъства в този списък, все пак, освен, може би, ако отношенията им не са станали такива, че той да е сложил там. Още много загадки има, нали, около изготвянето. Имало ли е проверки на НАП, как са приключили, някои са проверявани, знаем, те си го казват, други изобщо не са проверявани, очевидно. Ще продължим да държим темата, защото всъщност тя показва нали, как е функционирала селекцията в службите и в прокуратурата. Едни да се слагат в списъци, други да бъдат прикрити, да се оказва натиск чрез тези списъци Е, аз мисля, и така че нататък. разказа на съдия Цариградска дава достатъчно ясно така, описание на това как се работи с списъци и лица, посочени за отстрелване с един или друг вид публичност. Нали? Това е схемата, грубо казано. Имам един Сега, в мой. случая с съдия Цариградска, между другото, там мотивът е някакъв имот, ако се не лъжа, в Луковит, нали, ако, там на нотариус. Тоест, тя не е заплашвана, тя не е опраскана от иерархията на ВСС и така нататък, както бяха опраскани Мирослава Тодорова. Тодорова и Лозан Панов и така нататък. А тя е заплашвана по-скоро в стил такъв бандитски, нали, не отвътре от системата, отвън. Но това също е изключително притеснително, защото всъщност чадърът, който има нотариуса от БОП и от прокуратурата, му позволява да се държи по този възмутителен престъпен начин да заплашва съдии. И тук трябва да кажем, че всъщност връзките на нотариуса в МВР са били и са все още, нали, той почина, но други хора от неговия кръг явно Са ги наследили в някаква са ги степен, да. наследили. Дори самия министър текущ. Това исках да те попитам, да. Калин Стоянов беше посочен като възможен теч на информация към групата на нотариус от Бойко Рашков. Но Защото вие един друг сюжет разработвате. присъствал е Това. на среща, нали, на която присъства Бакалова, Веселин Денков и Николай Стайков от Антикорупционния фонд. След тази среща изтекла информация, тъй като има заплашителни обаждания към един от героите там, които се жалват. Какво се оказва? Тогава Калин Стоянов е разработван. Нали, след това го обвиниха, че пречил че настоявал много някакъв прокурор да се активизира по Хемосгейт. Повдигнаха му обвинения от прокуратурата. Те са го разработвали с СРС-та. В СРС-та с трафичните данни Да. са показали, че той е провел разговор 5 минути след като излязъл от кабинета на Рашков на въпросната среща и продължителността на този разговор еди колко си там секунди. Започнал в еди колко си, еди коя си секунда, час, минута, секунда, свършил час, минута, секунда. Не се вижда с кого. Мобилно приложение, вижда се само трафичните данни. Вижда се един поток от данни, който започва нали, и свършва нали, в съответното време. Тоест, ползваме приложение, не телефония, Ползвано а е приложение, приложение. не е разговор, да. И Да. не се знае с кого е. Но е по WhatsApp, да речем, или Signal. Да. Или Skype. Не знам кое е точно. Нещо, някои от тези, Някои да, от тези VOP. приложения криптирани. След като убиват нотариуси и гледат неговите трафични данни, какво виждат? Че в същото приложение, в същото време, и за същата продължителност има и негов разговор, нали, по същото приложение На нотариус. на нотариус. Значи, теоретично можете да са провели разговори с трети лица. Но теоретично е възможно да са Министър и говорили и нотариус, помежду си, да. но тази вероятност е поне към нула. Не разбираш да започнеш Да. точно в
еди колко си часа и да приключиш точно в еди колко си часа при едно и също Да, приложение. нека да го кажа с тези думи. Трафичните данни моите ще покажат, че аз съм имал интернет свързаност от 21 до 21.40, примерно, Да, и моите с също, някого, нали? да, и съм разговарял с някого по видеоконферентна връзка и Да, твоите точно. също ни показват. Да, ако не ги Горе-долу покажа, това е. ако не го показваме на публиката, нали, минаваме Да. през Skype, който има някаква степен на защита. Да, точно това ще покаже. Но какво значи това, че те, според мен, че те са разговаряли? Че Калин Стоянов е разказал на нотариуса какво се е случило при Рашков. А колко е бил продължителен разговор, не стана ясно от твоите думи? Не мисля, че е дълъг. Дълъг. Над 2 минути. Добре. Наистина не ми се иска да ти отнемам повече от времето. Знам, че си ангажиран. Говорихме по този въпрос. Казах го вече. Един зрител... Да, Нека слушам. да, за въпроси от зрителите да дадем възможност. Имаше един-два въпроса. Аз един го маркирах от Горски. Той е редовен зрител. Това е неговия псевдоним. Той пита защо никой не разследва 18-те имота на Бойко Рашков, след като половината от тях са били придобити преди жена му да стане нотариус. Пълно мълчание по въпроса. Аз тук си признавам, че не съм проследил и тази сага. Не мога да обема всичко. Аз Да. проследих, тъй като той се яви с едно телевизионно предаване с едни купчени нотариални актове, документи и обясни за всеки имот, мисля, че внятно обясни как е придобит и всъщност кой да разследва, ако това е, нали, се опитват да ни уязват нас, разследващите журналисти, че не разследваме Рашков, ами разследваме Пепи Еврото, ами по-интересен ни е Пепи Еврото, защото неговата мрежа очевидно е корумпирала и в момента съдебната система, нали, е зависима. Пепи Еврото е някакъв недосегаем там тотем. А Бойко Рашков вече не е в съдебната система, той е в парламента и не ни е интересен, по-скоро ни е интересен какво може да разкаже, нали, от опита си като министър, отколкото да се ровим в имотите, за които е обяснил. Да, Така тук аз. убедително е обяснил, нали, с документи, Тук а пък не аз в. неубедително, както, нали, Да, точно във някой. ваша защита ще кажа, без, нали, да сте ме наемали за адвокат, Цацаров и неговите имотни ниви, Разбира се, нали, да. афери, вие още тогава в Биволо. Гешев, на Гешев Гешев, неговите аферите, имотите апартаменти, на Сарафов. няма имотна сага, в която ти и твои колеги, независимо в каква конфигурация, Бърт БГ или Бивол БГ, не сте участвали по един и друг начин. Да не говорим за поръчаните експертизи на записи, на снимки с пачки и така нататък. Все неща, които потъват. И може би, докато някой зададе още един въпрос, защото аз следях разговора в интерес на истината, може би да обобщиш наистина в тази посока. Толкова много сюжетни линии има, които потъват някъде, се прекъсват и удавят се. Те седят известно време в медиите, периодично може би изплува някой от тях, поема въздух, но после пак потъва. Пътната карта е един такъв типичен сюжет също. Сега пробива плахо път в някои от водещите телевизии, но тази логика наистина на удавяне на всички важни, значими корупционни данни, които наистина остават единствено на ниво журналистически разказ и интернет съдържание. И нищо повече от това. Затова задавам въпроса дали не трябва да си кажем забрави по отношение на съдебната реформа и борба с корупцията. Толкова много сюжети и нищо в крайна сметка. Бане ви, а онези другите с японския хотел, как се казваха, забравих им името дори в момента, нали, големите мафиоти играчи в България, а всъщност наистина сериозните сигнали потъват. Слушам те. Потъват и целта на Певски и Борисов е така да си остане, да си потъват, за кое, нали, заради което няма да имаме, най-вероятно, в този формат на сглобката няма да има никакъв прогрес. Нали, дори да се направи правителство, съпротивата за реални промени, а те стават чрез законите, чрез закона за съдебната власт, чрез това да заработи антикорупционната комисия. Аз съм изключително песимистично настроен, че нещо ще се промени, защото виждаме, че няма воля
сред носителите на реформата, така да се каже, да бъдат решени и осветлени такива казуси, като 8-те бюджета, като замесването на Сарафов в този казус. И въобще не може да се, нали, се оправдава отказът от справедливост с някакви висши цели, клета майка България, клета майка Украина и така нататък, всъщност генерира все още повече несправедливости и управленска немощ, бих казал. Видяхме, че ни БТР-и не можем да изпратим на време. Абе, май са тръгнали вече. Да. Джей Джей, нашия зрител, пита каква съдебна реформа да очакваме при това, че в момента полингът, изследванията социологическите, предварителните, посочва, че показва, че ППДБ ще имат 19% вот, пише той. Очевидно, съдебната реформа не се интересуват от нея избирателите. Каква съдебна реформа можем да очакваме от едни имотни шанаджи, които ги видяхме на Чаталджа, какви са ги творили? Да, и това е въпрос и към теб. Делото Бред Шнайдер срещу фирмата на Сен Василев за финансовата измама, какво става с нея, пита VA. Движи се, няма нови документи качени, такива интересни. Явно медиите не проявяват интерес да ходят там да разпитват героите от това дело, но Бред Шнайдер не се отказал от иска си. Явно боли го, че Асен Василев му е прибрал парите. И да завършим с това. Въпрос от наш зрител пита: кое ще е знаковото дело, с което ще се приеме, че започва прословутата съдебна реформа, Барселона гейт, Турски поток, Бошков гейт или някое друго? Барселона гейт. Барселона гейт. Защо това ще е според теб знаковото? Защото там има продължаващо престъпление. И в момента бившата мис Бикини Борислава Йовчева консумира, така да се каже, инвестицията, която е направена в нея. Добре, добре, да която приключим тя е тук. Направена, да. Нали? И в момента води луксозен живот, само че не в Барселона, а в Истанбул. Кой плаща за това? Аз тук ще припомня думите на Цветан Цветанов. За съжаление, когато има намесено дете, винаги разговора се усложнява в някаква степен. Но Цветан Цветанов седеше на стола до мен в студиото на Контракоментар и каза: този казус може да бъде решен. Една от важните стъпки е ДНК експертиза. Аз го питах, питах го, имате предвид Борисов, значи, нали, ДНК експертиза за бащинство? Кому е изгодно, да. Търси се кому е изгодно. Нали, тази жена да води такъв луксозен начин на живот с пари от неясен произход, офшорки, обвързани, между другото, с европейски средства, които са дадени на фирмите на Златев преди да купи къщата в Барселона. Горе-долу същата сума. Очевидно напрежението между двамата е голямо, след като Цветанов толкова директно го атакува. В смисъл... Да. Така че това дело е най-напреднало. Ако Борисов беше... Ако беше дадено време на Гешев да захапе Борисов за врата и да го арестува за продължително време, може би нямаше да сме в тази позорна конфликта. Ти мислиш, че Гешев би направил това? Да, щеше да го направи. Защо? За да оцелее, за да, да изпълни да поръчка? Да, слушам. Не, за да оцелее. От инат, защото той ни беше, така да се каже, предаден, нали се чувстваше, и, но се заинати с милиционерски инат. Това пък в някаква степен логически обяснява тази спонтанна реакция на Габриел, която каза: аз като стана министър-председател ще поискам оставката на Гешев. Ама естествено всичко беше дирижирано под диктовката на Борисов. Разбира се. И сглобката всъщност беше също под диктовката на Борисов, да бъде с единствената цел да се спаси. Не, така че е в едно успяха, нали, това е да спасат Борисов от заслуженото правосъдие, което трябваше да изправенето му заслужено пред правосъдието. От среща с Бай Ставре. Да. Да. Атанас Чубанов от Париж по темата съдебна реформа, забравете. Благодаря ти много за това участие. Наистина времето малко по-ограничено, но пък... Благодаря и дарявайте за контр-коментар. Тук горе
Хвърляйте камъни също така. Хвърляйте камъни. Знак, на който ако го снимате, чакай да го може покажа. Да дадете и за нас. Само секунда. Ето това е. Това каренце, този баркод, ако го сканирате, пауза, сканирате с телефона и можете да, ако искате да подкрепите и Атанас Чобанов и неговите колеги, Митко Стоянов и другите, които работят заедно в Бюрото за разследваща журналистика и журналистика с данни, BIRD.BG. Ето го бар QR кода, всъщност е в другата посока да соча правилно с пръст. Вижте го, сканирайте го и веднага след това пуснете паузата, за да догледате този епизод на Контракоментар. А пък с теб наистина да се раздадим сега. Благодаря ти много за това участие. По-натам пак ще те поканя. И да, ще продължим този разговор. За мен ще бъде чест. С удоволствие. Лека вечер и до скоро. Благодаря ти. Лека вечер. Това беше днешния епизод на Контракоментар с Атанас Чобанов. От Париж наистина абсолютно разбираемо е. Много работа. Така и трябва. И това е добре. Но пък струва ми се, успяхме да очертаем за пореден път рамките на това, което в България наричаме корупция, политическа корупция, корумпирана съдебна система, корумпирана не само в смисъла на финансова корупция, но и корумпирана в смисъла на по-скоро в така по-смисловия превод на думата, че нещо е корумпирано, corrupted, нещо, което е ерозирало, нещо, което е развалено, нещо, което се разваля отвътре. Рибата и главата, нали, прословутата приказка. И уви, за съжаление, всичките тези сюжети, които наистина виждат бял свят, само до момента, в който станат, влезат в един новинарски цикъл от няколко дни, няколко седмици или дори няколко месеца може да държат интереса на обществото и на журналистите, да се задават въпроси, да се тичат след политици или след магистрати, след главния прокурор. Уви, това рядко се случва, за съжаление, което пък е един друг порок на информационната среда, в която живеем сега. Политиците сякаш все по-малко са склонни да дават качествени интервюта и пресконференции, ако говорим за министри. Но това е нещо, което така иначе обсъждах достатъчно тази сутрин и в ефира на Нова, и в ефира на BTV. Да, идеята на този разговор, малко по-динамичен от обичайното за Контракоментар, беше наистина да направим един цялостен поглед отгоре върху това какво се случва с двата напоследък знакови сюжета, а именно 8-те джуджета, Сарафов, Пепи Еврото, Гешев и също така другия интересен сюжет, Мартин Божанов, нотариуса и неговия частен клуб за магистрати, SS клуб. И разбира се, всичките тези въпроси, които проистичат от това, кой е влизал, кой е излизал, какво е правил, тъй като ако дейностите, които са се развивали в този частен SS клуб, са аналогични на това, което се е случило в кабинета, офиса на Пепи Еврото в 8-те джуджета, тогава нещата никак не изглеждат добре. А по темата за 8-те джуджета и по принцип по темата за правосъдието, справедливостта и борбата с корупцията, другата седмица, в началото на другата седмица, 2-1 Контракоментар. Мои гости ще бъдат адвокат Янкулов и Николай Стайков от Антикорупционния фонд. В момента така уточняваме точно деня, в който ще направим този епизод, за да са свободни и двамата и да имаме възможност да установим технически връзката и да направим този разговор. Така че със сигурност няма да потъне темата в Контракоментар. Както разбира се и това, което мен ме радва в личен план, а именно, че темата за Турски поток най-сетне, елфите, доколкото разбирам, са дали, уви нямах време да изгледам цялата, са дали пресконференция заедно с други журналисти от Капитал и не само. И благодарение на това, за щастие, тази тема влезе в новинарския обмен. Вече в новините се коментира това, че Турски поток е специално създаден, за да може Русия да заобиколи Украйна. Коментира се това, че в България без съответните правомощия са работили руски и беларуски граждани. Коментира се и това, че България де-факто е в финансова щета от изграждането на Турски поток. Тъй като на практика съдържанието, което ще тече по тази, иначе българска тръба, биеме се в гърдите, че тя е наша, на входа и на изхода е резервирано от Газпром, а пък транзитните такси, ако изобщо някога доведат до амортизация на проекта, т.е. финансовата му амортизация, т.е. изплащане на себестойността на инвестицията, за да може да се говори за печалба, най-вероятно до тогава и политическата, и енергийната, и бизнес логиката, инфраструктура и състояние на нещата ще бъдат вече коренно различни. И този проект е напълно възможно да бъде безмислен сам по себе си. Да видим обаче какво ще стане и с това. Но със сигурност добра новина е, че след като седмици, може би месеци наред в Контракоментар
сме обсъждали темата за руското влияние, особено през енергийните усилия на Русия да заобиколи Украина, нещо за което със сигурност говорим в контракоментар с различни събеседници не по-рано, не по-късно, по-скоро от началото на пълномащабната фаза на войната. С енергийния експерт Михаил Крутихин сме говорили нееднократно, поне 2 или 3 епизода сме посветили с него. С покойния лека му пръст Васко Начев и с него също сме обсъждали темата. Та радвам се, че най-сетне влезе и в мейнстрима, да го кажем така, и вече в телевизорите, в прайм-тайм, в новинарското време се обсъжда именно това. Корупционна схема във вреда на мира в Европа, във вреда на Украина и в полза на режима в Кремъл. Това е днешния епизод на Контракоментар. Благодаря ви за това, че бяхме заедно и тази вечер. Благодаря ви за подкрепата, супер чат на живо, супер тенкс, ако гледате на запис и всеки един от епизодите, които в описанието и в описанието на всеки един от епизодите на Контракоментар има още няколко начина посочени. Благодаря ви за тази подкрепа, тъй като вие давате възможност на това основната цел на Контракоментар да се реализира, именно качествена журналистика, качествено съдържание, което стига до вас директно от източниците, от хората, които имат и знаят какво говорят по въпросите, които вълнуват всички нас. И разбира се, благодаря на моите рекламодатели от културния център G8, а Контракоментар може да бъде място и за вашата реклама. Това е техния уебсайт gacinema.com. Намират се на улица Гласто номер 8 в София. Разгледайте го сайта, изберете си някои от филмите и ще бъдете добре дошли в уютните киносалони на културния център G8. Също така, за финал, Контракоментар може да бъде гледан в програмата на телевизията ВНТ с национално покритие, както и в мрежите на Нетера и Елементал ТВ за българите по цял свят, но естествената среда на Контракоментар, където ще сме всяка вечер заедно, е YouTube. Ще се видим утре с поредния събеседник и поредния епизод на Контракоментар. Благодаря ви много, пожелавам всичко най-добро, лека вечер и късмет!